косата ще й правим пълна промяна и реших да ти се доверя изцяло и да избера варианта, който наистина ти го предлагаш. За което много ти благодаря, обещавам ти, че ще останеш доволен. А хората ще бъдат много изкефени от твоята пълна промяна, която почна сега. Като изсветлиме сега косата, аз това, което те съветваме, да не си я постригваш зъл. Тоест, имам предвид дори и фейда. Имаме предвид, че като светнеме косата, тук това ще стои много красиво светло, защото ще ти дава рамка към лицето светла. Плюс това е точно на бола и на такава дължина. Аз дори когато правя и другите хора, които изсветлявам, никога не ги постригвам след това с нулата, защото стои много красиво светлата рамка отстрани и така стои по-естествено и по-красиво. Добре. Друго, освен от такава гледна точка, когато ти избие корена от русото и тогава се направи фейда, тогава ще се получи това приливане от тъмното към светлото. Иначе ако сега ти се отсече и се обръсне, при избиване на корена ще се получи на два отделни цвята като налечник. Така че със сигурност сега ти съветвам да не се постригва косата. Ако евентуално има някакви връхчета отгоре, ще ги преди на тях, които трябва. И брадата, примерно. Ти, аз не знам. Аз бради не правя. Аз ще ти Твоите браснари ще се Моите. погрижат за... А къде между другото е браснарският салон? Моят браснарски салон реших да бъде в Люлин, защото Люлин като площ и като мащаб е доста сериозен. Понеже разучих района и установих, че в най-големия квартал в България, доколкото знам, това е най-големия квартал в България. Люлин, да, един от най-големите квартали в България. Установих, че там за целия Люлин има само 3 такива барбершопа. Така ли? Аз си мислих, че толкова са ги налазили навсякъде, че няма начин да няма там поне 20. Ами аз направих едно леко проучване преди това, понеже в другите части на София, особено в центъра и студентски град, са наистина много един до друг салоните. Стана така, че попаднах и на много топ локация в въпросния квартал. Това там си реших да го направя. Трудно ли е да менеджираш браснари? Сега Много. много хора си мислят, че между браснарството и фризьорството няма голяма разлика. Хора, нека ви уточнявам, че между браснарството и фризьорството разликата е огромна. Но въпреки всичко аз уважавам, пак сме в един бранш с колеги, така че аз ги уважавам. И мисълта ми беше, трудно ли се менеджира браснарски салон? Много трудно се менеджира. Отстрани винаги всичко изглежда много лесно. Не само за салоните, за всяко едно нещо. Те и за музиката хората, като ни гледат отстрани, си мислят, че е супер лесно. Да. Нали, ето колко му е готин живота, излиза, пее си там един час и всичко е life is life. Кое ти е най-трудното в музика? Музиката най-трудното е това да успееш да си достатъчно организиран и дисциплиниран, за да можеш да си поемеш адекватно всичките ангажименти. А един успешен артист обикновено е залят и затрупан с наистина много ангажименти, освен участията си, които само самите участия те измарят супер много, защото са всеки божи ден. Повечето хора си мислят, че един изпълнител има участие да прави и оттам свършват ангажиментите. Сигурен съм, че това не е така. Не е така, разбира се. Процесът е свързан с страшно много неща, които обикновено опират на нашите плещи. Добре, примерно, ето сега предстои ти отново за снимане на клип. Ти, разбира се, си врява и кипява. От колко години, между другото, вече Джордан е на сцена? Ами, вече почти 15 години. О, 15 години. Значи, тук има набори, които те гледат, когато ти си почнал, да речем. Бях дете, когато аз започнах. На колко години започна? На 18. Охо. Такова. Даже може би по-малък, не знам. Директно в Пайнер ли започна? Ами не започнах директно в Пайнер. Моя път е доста интересен и пътя, който така Бог е отредил аз да премина, наистина е много интересен. Аз вярвам, че бавните неща, които се случват във времето, са много по-устойчиви, много по-стабилни. Стават по-дълго време в пространството. Абсолютно. А бързата слава не винаги е... Тя е толкова бързо обикновено и залязва бързата слава. Именно, да. А ти вече си определено 15 години на сцена. Не само твоята аудитория, ами хората, която се интересуват от подобен тип музика, също виждат, че да се налагаш много успешно и факт, че Малката белява в момента е една от най-хитовите песни по дискотеката, също сама по себе си говори. Но коя ти беше първата песен? Първата ми песен аз... Мазането започва само да ти кажеш. Мазането почва. Да, коя ти беше първата песен? Искам да ти кажа, че аз още от самото начало имах един много летящ старт. Хората, които следят моята кариера, знаят много добре. Първите си песни успях да направя наистина
много силни песни. Помня. И започнах да ходя по участие дори само с една единствена песен, но аз тогава, както споменах преди малко, бях наистина много малко момче и не осъзнавах какво точно ми се случва. Да. Аз имах по 20 участия на месец, не знаех какво правя, какво точно се случва. Дискотеките наистина бяха пак така много пълни и еуфорията беше страшно голяма и някак по-несъзнателно, Да. Просто се забавляваше и живееше за мига. Точно така, да. Аз си мислех, че всички колеги са така и че това си е нормално, нали? Всички колеги имат по 20 участия, за всички колеги дискотеките са толкова пълни. Просто не знаех доста детайли, свързани с работата и сферата, в която бях тръгнал тогава. Как се казва първата ти песен? Първата ми песен е само моя, след това направихме истинска и след това направихме Не боли, която беше песен от Кости, известния румънски композитор. Не боли. Или как беше точно? Не боли, не боли, не боли. Да. Да. Там вече наистина тръгнаха много сериозно нещата напред. Коя година за тебе беше така, може да отчетеш като най-успешна? Те години, честно да ти кажа, не мога да ти отговоря конкретно на това въпрос, защото аз през годините съм имал периоди, в които съм се покривал, имал съм периоди, в които съм избухвал с песни. Аз съм Зодия Риби, ние сме много емоционални и хора, които вършиме нещата, водейки се от емоциите си и от нещата, които преживяваме като цяло. Кога не съм вършил работата си на цената на всичко, не съм работил на Да, живота като си. казваш цената на всичко, ето, примерно преди малко разбрахме, че частията са едно от основните неща, но не е всичко. Въпреки с това, как се справяш с това, когато не си в настроение да излезеш на сцена, когато примерно нещо си тъжен, както каза, ти си емоционален човек. В какъв начин се справяш? Ясно е, че си професионалист. Може жертваш ти, за да може тази вечер с лошото си настроение да идиш да забавляваш хората и да си в добро настроение. Лошото ми настроение изчезва в момента, в който се кача на сцената. Истински професионалист. То не за друго, не защото си го налагам и защото казвам, че трябва да бъде така, а просто защото публиката наистина ме зарежда. Самата публика ме кара да забравя за абсолютно всичките неща, които ми се случват в живота, било хубави, било не толкова хубави. Това страшно много ме зарежда. Самия процес, самото пеене някакси, нали, дори от психологическа гледна точка съм чувал такива твърдения, че пеейки ти освобождаваш напрежението, без значение дали си професионален певец или не си, дали... В случая, примерно, аз също като работя, аз не го приемам при мен като работа. Даже в момента, като мажа, мен ми е доста успокоително целият процес. Така че смятам, че това се отнася за всички хора, които си обичат работа. Да, аз си обожавам работа. Така се справям да ти кажа, имал съм и такива моменти, в които, нали, не ми е било чак. Отказвал ли си участие? Когато, примерно, имал си вече резервирано участие, обаче изобщо не си в настроение. Отказвал ли си? Не. Не. Това, дами и господа, е истински професионалист. Наистина обичам да се срещам с хората, които обичат мен и моята музика и това е моята терапия. Сигурен съм. Дами и господа, това, което ми направи впечатление преди малко, докато си говорихме с Джордан отвънка, е, че младото поколение също много му са кефи. Веднага му се налазиха тук децата да се снимат с него. А ти на коя аудитория, примерно отиваш в дискотеката, на коя аудитория се кефиш повече? На по-възрастната аудитория или на по-младата? На двете аудитории се кефа еднакво. Каква разлика откриваш обаче ти в поколението, примерно преди 10 години и сегашно, по време на дискотека? Разликата е в лудостта. Днешните са по-луди, по-щури, по-шумни, ако искаш. Не, че тогава хората не са били, но там сега са някак още по-свободени, още по-отворени. Интернета и тези всичките социални мрежи, които тогава не съществуваха, дадоха повече свобода на хората, повече самочувствие на хората. Имам чувство, че вече всеки втори се приема като някаква личност. Да. Мисля, всеки си е личност, естествено, но така да кажа, като някаква популярна личност. Интернетът даде наистина много в тая посока на младите. Така е, съгласен съм. Аз самия също, дами и господа, знаете, че съм повлиян от този интернет. Но да речем, че аз съм врял и кипял и назад в годините, преди ерата на интернета. Джордан, ако не беше поп-фолк изпълнител, какъв стил музика щеше да изпълнява? Зависи в коя държава щеш да е роден. В България?
В България? Да, но решаваш, че няма да. Примерно си имал избор между еди къв стил и еди къв. Ако не беше избрал поп-фолка, какво ще да пееш? Аз обичам всяка музика, в смисъл всеки един стил. Харесвам нашия български поп. Много харесвам от нашите българските песни, които са Изброй някой. класиките в жанра, примерно на Лили Иванова, на Дует Ритон, нали, от по-старото поколение. Харесвам естествено и по-младите. Знам, че част от хората, които сега ще кажа, са от твоето обкръжение. Поздрави на тях, наистина много ги харесвам. И Вирго, и Емо Тарафа, И те харесват. и Файер, и всичките наистина са супер яки. Да, ясно. Примерно с кой от тях виждаш? Всичките. С всичките виждаш дует. Да, определено. О, вие представяте ли си, дами и господа? Мале, аз си представих дует с тях да имаш. Ами да, бих се радвал наистина, защото много са креативни и правят неща, които определено ги усещам като нещо много готино. Не, абсолютно. Ето, примерно, Теди Александрова ходи по участие и пее Паралия. Да. Което смятам, че хората много се кефят на това нещо, когато има подобен тип колаборации. На тебе ти би ли отишъл участие да изпееш Паралия? Естествено. Как би звучало Паралия от твоя глас? Моля те само лекичко от куплет, който си избереш. Паралия. Хари Потър лева. Много яко звучи така. Дами и господа, за да не виждате мъките на Джордан и после да ма хейтите, малко спирам и ще ви покажа крайният резултат. А вие междувременно не сменяйте канала, защото се връщаме точно след секунда. Боли ли то? Илия, малко го боли, хора. И съм сигурен, че в момента не ме харесва особено. Но знаете, че на мен не ми пука. Въпросът е цвета да стане. Цвета ще съвсем скоро, така че всеки момент ще го видите. И за да не го предизвикам да ми бие един шамар, така докато стоя до него. Ще стане работа, ще стане. Събусал болка. Аз съм най-гадния. Сега ще ми. Скъпи приятели! Джордан, какво мислите за новата холивудска звезда на България? Много. Уникална е. Харесва ли ти? Много. Надявам се, приятели, и на вас да ви харесва. Абонирайте се за моя канал, натиснете камбанката, както и за канала на Джордан, разбира се. И ако още не си слушал новата песен, която се казва Къв съм як. може да я чуете веднага след видеото. Благодаря ти, Джордан, за това доверие, което ми гласува и че ми се довери на 100%. Много е яко, много ми харесва крайния резултат. Продължавай да твориш и да правиш хората още по-красиви. Много ти благодаря, брат.